Здравейте! Днешният ден е хладен и мрачен. В Западна и Южна България продължава да превалява дъжд, но вече е по-слабо и на по-малко места. В източните райони вероятността за валежи е малка, а слънцето успява да се показва между облаците. Умерен източен вятър продължава да пренася студен въздух от северните ширини и температурите и днес отново са ниски. Максималните ще достигат едва от 14 до 21-22 градуса. Хладно и по Черноморието, където температурата и на въздуха, и на морската вода няма да превиши 15-16 градуса. Денят преминава с облаци, но все пак ще има и някой друг слънчев час. Вятърът е умерен от изток, а морето е спокойно. В планините обаче настъпва известно затопляне и дори по най-високите върхове температурите вече достигат малко над нулата. Въпреки това, денят преминава с облаци, валежи, предимно дъжд, а вятърът в по-високите части е умерен от югозапад. Междувременно в планините на Румъния паднаха значителни количества сняг, което наложи дори излизането на снегорините в по-високите планински проходи. В петък до обяд времето у нас все още ще е облачно с кратки валежи, но след обед валежите ще започнат да намаляват. Така в събота ще се радваме на повече слънчеви часове и температури между 20 и 25 градуса. От неделя обаче атмосферата в страната отново ще стане нестабилна. На много места ще има валежи, придружени от гръмотевици, като се повишава и риска от градушки. Въпреки това температурите ще достигат 25-26 градуса. Такова ще е времето. Хубав и усмихнат ден от мен.